Здравейте, тъй като знам, че днешната тренировка ще бъде от интерес на много потребители, които не са добре запознати с нашия сайт, сега ще ви покажа как да посетите днешната тренировка. Може да отидете директно тук на тренировки. След това ще забележите, когато се логнете в 7 часа вечерта в ваше време, че тук ще има бутонче, което ще бъде активно и ще пише влез в тренировката. Когато кликнете там, ще се отвори допълнително прозорче, в което всъщност вие ще чувате какво говоря. Аз ще споделя и своя екран. Разликата във времето тук е заради това, че при мен в Гибралтар всъщност има 1 час разлика, но тренировката е от 7 часа българско време. Очаквам да ви видя и ви благодаря за отделеното внимание. Чао!